Добре дошли в най-добрите новогодишни фойерверки по света! Присъединете се към нас за едно незабравимо пътешествие, докато отброяваме до най-грандиозните тържества в някои от най-емблематичните градове в света. Нека да разгледаме топ 5 дестинации за посрещане на Нова година с гръм и трясък – Сидни, Австралия. На първо място имаме очарователния град Сидни, Австралия. Известен със своите блестящи пристанища, мостът в Сидни и операта осигурява ще спираш дъха фон за голямо новогодишно тържество. Всяка година небето над Сидни свети с живи цветове. И това са едни от най-зашеметяващите фойерверки в света – Дубай, ОАЕ. На второ място се впускаме в хипнотизиращия град Дубай, ОАЕ. Домът на най-високата сграда в света – Бурж Халифа, Дубай знае как да направи впечатление. С фойерверки, които рисуват нощното небе в блестящи рисунки и емблематични забележителности на града като сцена, новогодишната нощ на Дубай е нищо друго, освен необикновена. Рио де Жанейро, Бразилия. На трето място пристигаме в оживения Рио де Жанейро в Бразилия. Цидаде Маравильоса, или Прекрасният град. Оживява с музика, танци и великолепно шоу с фойерверки по протежение на световноизвестния плаж Копакабана. Празнуването на Нова година в Рио е радостно и незабравимо преживяване. Ню Йорк, САЩ. Четвъртото място отива при градът, който никога не спи – Ню Йорк, САЩ. Голямата ябълка е известна с пускането на топката на Таймс Скуер, емблематична традиция, която привлича милиони от цял свят. Когато тази кристална топка се спуска и небето плъмти от фойерверки, това е момент, който символизира надеждата и новото начало за всички – Тайпе, Тайван. И накрая на пето място се отправяме към хипнотизиращия град Тайпе, Тайван. Тайпе 101, извисяващо се архитектурно чудо, се превръща в платно за вдъхващ страхопочитание пиротехнически шедьовър. Енергията, топлината и грандиозните фойерверки на града правят празнуването на Нова година в Тайпе уникално изживяване. Тези изключителни небесни шедьоври ни напомнят, че независимо къде се намираме, обещанието за Нова година е момент за единство, радост и споделени мечти. Тези градове представляват глобалния гоблен на надеждата и стремежите и техните фойерверки осветяват небето, за да отбележат новото начало. Така че, където и да сте, нека вашата Нова година бъде изпълнена с радост, приключения и обещания за безкрайни възможности. От Сидни до Дубай, от Рио до Ню Йорк и от Тайпе до останалия свят честита Нова година!